Здравейте! Аз съм Българ на БГ. Благодаря. И да. Здравейте! Днес ще ви кажа няколко начина да станете известен в YouTube. Първият начин. Кажете на известен човек, който има доста абонати, да ви направи реклама на канала. И да, второто нещо е да се създадете собствена песен. И ще станете известен, това ви го гарантирам. И следващото е да правите интересни видеоклипове, в смисъл да ги преработвате хубаво, а не тук сложихте там, онова, там, нещо подобно. Поне 1 час трябва да се преработвате клипа, или 2 часа. И да, тук ще ви казах няколко начина да станете известен в YouTube. Ще ви кажа още едно нещо. Трябва, така че аз тук на този канал не снимам на геймплей, но на другия канал снимам на геймплей и трябва да играете на популярни игри и така ще станете до някъде популярен, известен. И да, надявам се тъпите ми въпроси и отговори да ви харесат. Ако е така, не забравяйте да давате палец нагоре, долу и да, до скоро!